Пентаграм на канал 3 и един екстрасенс, който се ръководи от принципа раздели и владей. И с кого се разделихте, Гергана? С кого? Никой. Нямам раздела. Не, вашите родители отделно ли живеят от вас? Да. Това е живата раздела. А с випуска от гимназията заедно ли живеете? Не, нали? И това е живата раздела. Нямам раздела. Не, вашите родители отделно ли живеят от вас? Да. Това е живата раздела. Няма начин и следващия зрител да не се е разделил с някого. С кого се разделихте и вие? Не идва сега още с никой. Брат, сестра имате ли? Брат имам. Живеете ли заедно с нея? Много отдавна не живеем заедно. Това не е ли живата раздела? Да не правим разделата с този екстрасенс мъчителна, а по спиралата и право при Маша в 2001. И другото, което е най-важно, една лека дископатия ми давате, което е много хубаво в този период. Още по-хубаво щеше да е, ако давахте на Маша и едно леко лумбаго, и едно леко ревматизъмче. Една лека дископатия ми давате, което е много хубаво в този период. От това по-хубаво здраве му кажи. По-хубаво може да е само едно леко шумче в главичката. Скак, зона пси. Само ми искам нещо да кажа, което най-много ме тормози. Не си със шум в главата. Пушите. Да. Да, и ние го чухме, вашия шум в главата. Не си със шум в главата.